Вие сте с Hotspot, как се казвате момчета? Зуско. Никола. Зуско и Никола. Така ти е името или така ти викат? Така ми викат. Къде идва този прякор? Не знам и аз. Не знаеш. Добре, обаче е готин. Кажете го, ще поздравите днес. Ами цялото 16-то, 143-то и 54-то. Ами Ралица Спасова, 49-то, 95-то и 143-то. А сега кажи, кое е това момиче, което поздрави? Гаджето ми. Гаджето ти? Да. Какво ще й пожелаеш? Еми много късмет и много целувки от мене.